Здравейте на всички! Както виждате, обстановката днес е малко по-различна. Няма волан и седалка при мен, а именно защото съм вкъщи и искам да ви представя моето семейство. Здравейте, аз съм Ема. Здравейте, аз съм Ина. Здравейте и от мен, аз съм Аля. Както вече знаете, аз съм шофьор на камион и съм пропътувал хиляди километри из Европа. Не професията ми натежа, ами натежа това да си далеч от семейството. И тук решихме с моето семейство да седнем и да обсъдим друга перспектива за това какъв е варианта хем да работя това, което обичам, хем да имам време за моето семейство. И така се роди идеята да се преместим в Италия. А защо именно Италия? Защото моите родители са тук и работят от приблизително 15-17 години, което за нас е едно добро начало да може да започнем, да се устроим и една идея да ни е по-лесно. И ето ни 3 години по-късно. Имахме доста притеснени относно децата ни, нов език, ново общество, различен начин на живот. Но за наша радост всичко премина добре и те успяха да се адаптират и да свикнат с живота тук. А защо решихме да се преместим и откъде дойде идеята? Да, признавам си. Аз съм виновникът. Обичам да шофирам и обичам професията си. Но като международен шофьор, обикалящ Европа, нямах време за най-ценното, а именно моето семейство. След като обсъдихме всичко, решихме да заживеем в Италия, където работя от понеделник до петък, излизам сутрин и се прибирам вечер. А уикендите са изцяло свободни за семейството, за домашни неща и различни развлечения. Пък и всяка вечер да седнеш на трапезата с любимите хора, това е безценно. Заедно сме от 10-11 години и имаме 2 прекрасни момичета. Едната е на 10, да кажем почти 11, а другата на 5,5, почти 6. Много се гордеем с тях. А тук ще ви оставя малко кадри от слънчева Италия с топли хора и добри приятели. А ние ще продължим отвън, защото времето днес е много хубаво и приятно. Около 14 градуса. Излязохме да се разходим. Децата искаха да отидат на ледена парзалка. Първо минахме през ледената парзалка. И сега ще обиколиме парка да се поразходиме. След това се прибираме. А идеята за канала не е да качваме видеа само с камиона. Да, може би те ще преобладават, защото това ми е почти ежедневието през седмицата. Но идеята е да качваме интересни преживявания с децата, различни пътувания, места, които посещаваме, да ви информираме за цените и тем подобни различни теми, които да засягаме. Чакайте си матна очилата, че тук е малко по-добре. Ще има лайфстайл. Ще представяме интересни технологии, които ние предпочитаме. И доста различни неща и теми на разговор.
Това е накратко за нас. Ако ви харесва идеята ни, може да ударите по един лайк, да се абонирате за канала или ако искате да ни попитате нещо, може да оставите коментар по всяко едно видео. Ще отговорим на всички коментари. Бъдете живи и здрави и се усмихвайте на живота. До скоро виждане от нас. Искам да ви запозная с моето семейство. Здравейте, аз съм Ема. Здравейте, аз съм Ина. Здравейте! 10 години и си забравя тази. 10 години, след като съм пръскал пак забих. Както вече знаете, аз съм международен шофьор. Както вече знаете, аз съм шофьор на